сега, защото тук склона е голям. Айде, вече сме по наклоните. Тя държи. Сега обаче като минем през той може и да мине, аз мога и да не мога. Не, това не е хубаво, което направи. Че го завъртели? Да! Май трябва да се сложа бутушите отгоре, че не може да слезе. Тойота си пък. Но си направихме дук. Затова не се кара в планина. Защото засипваме всичко. Да, няма. Няма как сега. Да кажем. То си има се пак някакъв път от едно време. Какво има? Някакъв път от едно време имало. Път има, не се безпокойте, път има. Аз съм сигурен дали надолу ще слезе. С обръщането ти е проблем. На мене, аз нямам връщане, само трябва да слезна. Върве ли отпред да видя? Аз насам не... Това красота обаче. Никога не съм идвал тук. Никога. Какво се изисква риска на зарибяването през спиместа? Трябва да минеш. Тук имам чувство, че 4 човека, 3 снимаме клипове. Един срещу друг. Чакайте, айде завъртете си пак. Той за това говори, че може да не мога да обърнем тук. Дръжте се, само да си удари главата. Не, да, това е ръката долу. Долу има за обръщане вече. Ако стигнем до долу. Това се казва наклон. Той за това говориш. Влезнахме. Спокойно. Тук сме. Къде ще ходим? Давай! Вие отивате нагоре, ние отиваме надолу, нали така? Правилно? Как бе, те са надолу. Те са надолу. И вие сте надолу. Чакай сега. На къде сме? Аз съм в другия екип. Те са с нас, така?